Привет с мен, включвам се съвсем интуитивно. Искате ли да ви покажа какво правим ние, как се подготвяме, тъй като сме един ден преди пролетната ваканция и какво правят децата? Сега ще обърна камерата да ви покажа и също мога да ви покажа какво приготвям за вечеря. Нещо, което за 10 минути приготвих от предварително вече неща, които намерих в хладилника. Използвам остатъци, плюс блендирам зеленчуци за по-лесно храносмилане, сурави зеленчуци, минимум 2 вида. И така, светлината не е много добра, но сега ще обърна камерата, за да ви покажа какво правим ние, как ентусиазирам децата за това да си организират нещата, да си разчистят нещата след последния учебен ден, за да си направят техния мастер план за предстоящата ваканция от 3 седмици. Това се случва от едната страна. Всичко се разчиства. Ето и мъничко красота, за която днес се погрижих. Това е напитка за децата, са си отваряли. Аз какво приготвям за вечеря? Блендирани 2 вида. Блендирани зеленчуци. Е бяло зеле, морков, кориандър. Ще какво сложих? Много мъничко от дресинга, който е... Сега ще отворя. Е от слънчоглед, сусам, тиквено семе. Не се сещам още какво сложих. Покълнати семена. Направо не се сещам. Това е дресинг от семена, който стои в хладилника и който отделям. Смесвам до толкова, доколкото ще се изяде с зеленчуците. Вижте, ще ви покажа. Ще ви покажа в момента. Това е моят хладилник. Това е зелената турбичка. Какво е? Само секунда. Това са краставички, броколи, общо взето закуска. И тук вече неща, които използвам за голямото основното ястие по-надолу. И треви, още закуска. Това е зеленчуковия дресинг от тази вечер, който ще отделя за утре. И ще е готова храна, заедно с няколко печени картофчета, които тук съм направила. И това са само треви. Треви с целина, кориандър, свекло, тиквички, глухарчета и отдолу имам руля. Още какво имам тук? Киви. Ето неща, които имам в хладилника си. Е това. Това знаете ли какво е? Това са гъбите, които използвам. Чага и рейши, които и вари. Довете ме за през седмицата, каквото намирам на пазара. Още банани, защото в момента... Защото в момента това не се иска. Банани и ябълки. Винаги имам ябълки вкъщи. Това, което приготвям на изключен котлон, е покълната вече леща, която оставих в вряла вода и тя си набъбна в тази вода. И добавих, на изключен котлон, добавих лук с подправки. Ригънче сложих, къри, още какво. Сложих чубричка, без никаква мазнина. Няма мазнина, тъй като в дресинга имам ядки, слънчоглед, тиквено семе и сусам. Достатъчна мазнина за мен. Мирише толкова добре от подправките, но не забравяйте, отново казвам, за зелените си смутита днес. И ако си мислите, че е толкова трудоемко да си направите един зеленчуков сок, това е начин да сложим всичко в блендера и да внедрим тази зелена храна в нас. Богата, очистителна, богата на хлорофил, очистителна зелена храна за минерализация. И ако не сте си взели вашето зелено смути сутринта, вашата грижа, не сте имали време да се погрижите за себе си сутринта, с извинение, че сте нямали време, или е било трудоемко, или сте нямали нещата под ръка, никога не е късно да се погрижите за себе си вечерта. Или по-късно през деня, с голямото ястие, където може да сложите по-тъмно зелени очистителни треви, минерализиращи треви, може да сложите някое друго парче цвекло, червено цвекло, за да подпомогнете очистителните процеси и да подпомогнете черният си дроб вечерта. Това е като основно задължение, дори не по избор, ако искаме, нашата цел е оптимално здраве. Това е начин на живот, здравословен начин на живот, като се фокусираме върху чистата диета, най-вече се фокусираме върху нещата, които трябва да добавим, а не тези, от които трябва да се отказваме. И пропускаме избирателно мислите само тези, които са ни по план,
които са в нашата голямата визия. И ставаме много внимателни, да бъдем внимателни за това какви мисли минават в главата ни, тъй като те минават със светкавична скорост и това е умение да се натренираме, да си хващаме, да си улавяме мислите преди още да сме се фокусирали върху тях. С времето това нещо се изработва като умение. И още какво? Красиви моменти, всички неща, които да ни правят живота красив, чист, красив. И като да се натренираме с времето, ставаме толкова добри в това да се грижим максимално добре за себе си и по този начин сме оптимални в нещата, които вършим и даваме най-доброто от себе си за хората, които са около нас. По този начин се работят нещата. Това е пътя към оптимално здраве, здравословен начин на живот. Това е от мен тази вечер и до съвсем скоро. Чао!